От 11 до 18 ноември включително временно се преустановява приемането на строителни отпадъци на терена на тежкия полк. Общинското предприятие по частотата започва почистване на района и извозване на натрупаните до момента количества. След това контейнерите за строителни отпадъци ще бъдат преместени в двора на бившето военно подделение дивизията в квартал Добруджа. От Общинската администрация напомнят, че съдовете са предназначени за събиране на строителни отпадъци от домакинствата до 1 кубичен метър. тях не може да се изхвърлят мебели, килими, мокети, Мобилни гуми, както и битови и други горими отпадъци.